да се направи само това движение. Палецът сочи седми шиен прешен и се избутва върхът шията на нивото на раменете. Наместване на горните оракални прешени, като пръстите. Изтегляте към вас, лицо към вас и тласкане с гърди. Долу ръцете. Наместване на ломбални и коракални прешени. Пациент е пулпо към вас. Изтегляте, отбирате луфта и надърпане само с ръцете. Наместване на ломбални прешени, обирате луфта, стягате с краката. Това е, което може